Здравейте хора, днес ще ви покажа как да се направите и тази ключи. Тук е така. Окей хора, ще ви покажа. Само не ми се смеете, защото се вземах в колата гребенка. Окей. Първо, ако не ви е среща, трябва да си я срещате. Моля, моята коса капе. Вижте каква чиста коса. О май гад! И това не ми е перука. Моя истинска коса. И не е такова. Моя истинска коса. Yes. Сега отзад си я реша. И трябва да ви изглежда косата за сега така. И взимате една ластика. Ако имате братон, така. Сега. На това само, че на това се облягате. И си пускате косата. Мало махне си ръката. И ей така трябва да ви стърчи надолу. Ама тия клюки няма, не чак толкова. Окей хора. И сега започвате ей така да се решите. Оф, тук е гадна. Оф. Сега започвате да се решите. Лепо да те бъде вода, дедо. Здравейте хора, днеска моето внуче няма червило, няма нищо. Това ми беше дядо. Ама нали звучеше като момиче, като баба. Окей хора, още малко се режете. Режете ще още малко. Кой ще гласува? Чак да кажа, режете се. Оп, отгоре трябва пак да се реши. За да ви стане тач, това не трябва да ви се вижда. И затова аз правя сега така. И сега започвате вече да се вържете. Ето така трябва да се получи отгоре. Стоп. И окей, гайс, ето ме. Прическата, ако ви е харесало, това ще